Така изглеждат куфари на марката Perfect Line, модел 175. Куфарите са изработени от полипропилен, като така изглежда малкия куфар, така изглежда средния, така изглежда големия куфар. И трите куфара разполагат с шифър за заключване и с разширител. Куфарите се побират един в друг и трите куфара разполагат с 4 двойни колелца, които дават допълнителна стабилност на куфара. Така изглежда розовия куфар. Така изглежда сивия куфар. И големия и средния куфар разполагат и с допълнителна странична дръжка за носене.